Какво става, хора? Как сте? Добре дошли в новото ми видео. Както сте видяли вече по заглавието, днешното видео ще бъде видове хора по време на кино. Видеото, което ще заснема днес, го избрахте вие. И по ваше желание днес ще бъде за вас най-добрият актьор. Честно казано, доста от вас ми задаваха въпроси, защо не снимам, почти един месец няма видео, какво става, отказа ли се, не хора, не съм се отказал, просто имах супер много задачи за вършене, беше ми адски трудно да правя някакви неща, бях снимал видео, изтрих го, да, беше доста сложно, но не съм се отказал, зная, че супер много ми е забавно да снимам различен тип видеа. До момента не съм снимал подобен тип видео. Видеото, което ще го видите днес, го избрахте вие и по ваше желание. Искате да пусна някакъв скетч или нещо подобно. Затова избрах да ви покажа видове хора по време на кино. Защото винаги ми е било странно, между другото, как изглеждам, когато гледам някакъв филм. Между другото, моите приятели винаги се забавляват, когато отидем на кино заедно, защото аз съм от хората, които влагат страшно много емоция в киното. Когато гледам страшен филм, наистина адски много ме е страх. Зависимост от филма да е все пак, и когато гледам някаква комедия, пък супер много се смея. Точно тези типове хора искам днес да ви пресъздам и да ви покажа, може би, как вие изглеждате в киното. Сега доста от вас ще ми напишат това видео е снимано от други влогъри, защо копираш еди си кой? Честно да ви кажа, днешните неща, които ще видите във видеото, някъде съм ги измислил аз. Гледах и други видеа, но целта е да направя нещо различно, което не съм правил в канала ми. Няма да съм първи, нито последния, който ще го направи това видео, така че гледайте, но ви е забавно. И още нещо. Имам много интро вече, за което ще се радвам да ми дадете мнение долу в коментарите. Дали ви харесва? Видеото е благодарение на Иван Бъчваров, на който адски много му благодаря, защото наистина всяка година гледам да съм с ново видео. Сега каналът ми ще стане почти на 2 години. За съжаление, в началото първата година не поствах чак толкова много видеа, но това вече няма да е така. Така че наслаждавайте се на видеото и искам да ми напишете долу в коментарите дали ви харесва и дали искате да правя още подобен тип видеа и какви видеа искате да виждате в канала ми за бъдеще. Приятно гледане! Няма проблем. Аз съм свикнал да гледам страшни филми. Нищо ми няма. Като пушка съм. Даже много се смея на страшните сцени. Въобще ми минават като филм от живота. Не знам обаче. Имам да идва към мен. Толкова е реално. Трябваше да отидем на комедия. Май ми трябва тоалетна. Приби го, бе! Какво го гледаш? Гледай, брач. Той му щупи ръката и нищо не прави. Но аз го бях направо, щях да го нарежа на парчета.
Гледай, гледай. Аз не мога да повярвам, разбираш ли? Ма как можеш да стоиш да го гледаш просто така, бе, човек, да приеми някакви мерки? Не, това не, просто не. И просто си стои. Разбираш ли? Просто си стои. Абе, човек. Аз ако бях там, по-добре щях да го изиграя, казвам ти. Тя защо е бременна? А кога успяла да забременее? Не знам, по някой път се чудя подобен тип филми, кой ги гледа. Дали изобщо ще роди до края на филма? Според мен тя не иска да ражда. За какво е да родиш дете и после да й съсипе живота? Предполагам, че мъжът я е зарязал, защото се облича толкова грозно. И само тъпи въпроси се дава. Ало? Ами нищо, гледам тук един филм в киното. Не бе, не ме притесняваш. Спокойно. Знам, че е нещо важно. Утре в 4 ни е тренировката, така че няма проблеми. Окей, добре. Иначе ти как си? Не знам, човек, филма ми е много тъп. Даже направо съжалявам, че дойдох. Ами има хора в киното, да. Почти пълно е. Няма проблем, не ми пречиш, наистина. Тък му ще отбия малко от времето на филма. Да. Ако искаш още 20-30 минутки да си поговорим, тък му ще свърши почти филма. Ще дойде интересната част. Да. Човек, цяла седмица съм на диета, въобще не ям никакви вредни неща, по 3 часа тренирам във фитнеса, просто наистина ти казвам, че чувствам се мега добре. Сега ще хапна малко пуканки и кола, въпреки че хич не ми се иска. Въобще толкова да не обичам пуканки и кола, не мога, човек, не мога. Аз знам, че в киното ми е единствения вариант да разнообрази с някаква по-различна храна. Седнаваме вкъщи постоянно някакви диети. Викат ти също ще пазиш, ще изглеждаш добре, щом си с мен, ще изглеждаме заедно добре. Не мога, човек. Тук ми е единствено спасение да ям някаква по-разнообразна храна, хич не искам. Но ми писна вече тия зеленчуци по цял ден. Много тъп филм, наистина. Не знам кой заобщо го гледа. Тия хора нормални ли са? Само си даваш парите за някакъв филм, който реално няма смисъл. 20 минути едно и също се случва. Даже факт, нали каза, че е комедия. Дори не ми е смешно. Другия път аз избирам филма. Извинявай, кой филм беше това? Да мога да се тагна в Инстаграм, че го гледам. Извинявай, ще ме снимаш малко по-скоро отстрани да ме снимаш. За Инстаграм да се кача. И так му ще може да ми кажеш филма да го тагам. По принцип, колкото чух, че филма няма да е много интересен, става ли да ме събудиш като свърши?
пък другия път ще гледаме 50 нюанса по 3. Предполагам, че той ще е по-интересен. Айде, до след малко. Защо не му правиш място на тая проклета дъска? Леонардо не трябва да умира точно в тази сцена. Разбирате ли? Не мога да се държа повече. Не може Титаник да свършва така. Любовта е вечна, като нашата с Благой. Не може. Титаник не може да свърши така. Как да няма тук 30 см до нея да седне и той? Това не е реално. Ало, Благой. Утре искам круиз на Малдивите. Тук що с Андрея приключваме с Титаник и не може повече така. Аз съм вече в настроение за круиз, за корабно приключение. Филма беше много тежък. 20 минути не може Андрея да ме успокои. Казвам ти, утре заминаваме. Плащай там каквото трябва и отиваме. Да. И ти трябва да гледаш Титаник. Много ме разчувства. Много. Ей хора, това беше клипа за днес. Благодаря на Златка Райкова, че беше част от моя клип. Долу в коментарите ви оставете кой тип сте, когато четете на кино. И да, до следващия път. Още нещо. Може да ме следвате в Инстаграм ми. Точно тук или тук някъде ще има линк и Инстаграм профила ми. Може да ме следвате и там. До следващото видео. А следващото ще бъде още по-интересно от това. Чао и до скоро!